Габрово е магия. Габрово е град с дух и традиции, който те пленява още от първия поглед. И в миналото, и днес той се отличава от останалите. Защото е градът на първите, градът на смеха, градът, намиращ се в самия географски център на България. В него се преплитат минало и настояще, а в същото време жителите му, както винаги, имат идеи за бъдещето. Защото сигурно сте чували, че когато по света се заговори за нещо, в Габрово то вече се прави. Международният фестивал на хумора и сатирата, например, е едно от онези събития, които няма как да посетите никъде по света. Да се надсмиват над злободневието, да се шегуват със себе си, да се забавляват с пълни сили, са все качества присъщи на силните хора, на новаторите, каквито са балканджиите. Вярвате или не, но пиперливия хумор на габровци се пази дори и в музей. Така че когато попаднете в дома на хумора и сатирата, не се чудете, ако усмивката ви откаже да си тръгне с вас. И все пак, ако успеете да я вземете, отнесете я на разходка по централните улици на града. Тук са доказателствата, че Габрово винаги е бил и е град на първите. Първото новобългарско светско училище и до днес посреща ученици. Първият интерактивен музей на индустрията пък те отвежда на пътешествие в миналото чрез модерните технологии. Първата съвременна концертна зала, първата ученическа библиотека и още, и още. Градът е съхранил историята си и с гордост я показва чрез експозициите на регионалния исторически музей, Дечковата къща, Националния музей на образованието. Вълшебството на Габрово е скрито не само в централните булеварди, а и в малките странични улички, като тези в шести участък. Най-стария квартал, носещ усещането за запазен възрожденски дух и традиции. И ако след тази обиколка в централната част на града решите, че искате да усетите още по-живо атмосферата на възраждането, тогава поемете по кълдъръмените улици в единствения на Балканския полуостров етнографски музей на открито – Етара. Той пази и предава завета на габровци, показвайки великолепната архитектура и изящни художествени шедьоври, историята на старите занаяти и всичко това в прохладната прегръдка на Балкана. Недалеч от Етара, сред тишина и зеленина се е сгушил Соколският манастир. Приютил красивата белокаменна чешма с 8 чучура, дело на самоукия възрожденски строител Кольо Фичето. Преживявания с нюанси от отминали времена предлага и романтичното габровско селце Боженци. Това е мястото, което ви връща във времето на пътуващите с кервани търговци, тракането на домашните станове, на звънтящите медници и глъчката на играещи на воля деца. И обратно в настоящето. Добре дошли в сърцето на България. Габрово, столицата на смеха, географски и събитиен център на България, на българските занаяти и иновативната градска култура, едно от кътчетата на България, което съчетава по неповторим начин величествена природа и увлекателна история. За да разберете какви тайни още крие градът и околностите му и да се убедите, че това място е вълшебно, елате и го изживейте!